Преди малко отворих Jobs.bg, посърфирах малко в платформата, като смятам, че е крайно време да започнем да наричаме нещата с истинските им думи. Специално за предлагането на работа. Аз лично в този сайт избягвам да влизам по ред причини. Едно време имаше вестник "Позвънете", където се пишеха тези обяви. Първо, че бяха много по-кратки, второ, че бяха много по-конкретни. След това започна да навлиза Jobs.bg. Сега забелязвам, че има малко промяна. Гледам, че има публикувани суми, пари, заплати. Искам да попитам, обявите и начина, който се налага в годините за публикуване на обява е такъв. Имената на обявите са, меко казано, покъртителни. Има обяви, в които изобщо не можеш да разбереш каква е длъжността. След като отвориш обявата, прочетеш я 2-3 пъти, пак не разбираш за какво става въпрос. Като изложа фактологията и накрая задам 2-3 въпроса, какъв ще бъде отговора. И то най-вече от хора, които правят това нещо. Пускат такива обяви. Преди се налагаха едни термини, като говоря преди, имам предвид 15 години, да не кажа 20, се налагаха едни терминологии, които бяха, меко казано, странни. С течение на времето обаче станаха истина. Примерно термина проактивен. Изисквания към кандидата. Енергичност, отговорност, проактивен. Проактивен реално, фактически, означава следното нещо. Шефа да ти е казал да преместиш 10 касетки с хляб, обаче ти, понеже си проактивен, да преместиш 15 касетки с хляб. Това е реално да си проактивен. Да си бълък, който работи 2 пъти повече, отколкото изискват от него и най-вероятно отколкото му плащат. Така, казах плащане, което отваря другия мой въпрос и факт едновременно. Защо не се публикуват заплати? Никой не е казал да публикуваш точна заплата, която ти даваш. Защото някой ще каже, мой конкурент, като отвори видеообявата, той примерно вижда, че аз давам 2000 лева или 2000 евро и той примерно, за да привлече кандидат, ще даде 2100-2200. Приятелю, остави това решение на кандидата и на човека. Не се опитвай да мислиш вместо него. Има хора, които няма да се продадат за 100 или 200 лева или евро. Има хора, които ще продадат и майка си и баща си за 1 евро. Остави това на кандидата. Стига си мислил вместо някой друг. Каквото и да е написано в обявата, няма голяма стойност, ако няма обявена цена. Първият въпрос, който задава, е колко струва. Та въпросът ми е, има ли значение всички щуротии, които са написани в обявата? Млад и динамичен екип. Приятелю, какво значение има какъв е екипа, ако ти даваш 500 евро и аз няма как да си платя найма на жилището, камо ли да ми останат за храна, за транспорт, за дрехи и пък изобщо да не говорим, пък за забавления и такива работи, абсурд, дори не го споменавам в момента. Как аз мога да преценя дали съм подходящ кандидат за вас, при положение, че основното перо не е съобщено? Защо никой не обявява цената? Първото и най-важното нещо е да разбере цената му. Обявите имат скандални описания от 1001 нощ. Словоохотливи лелки от отдел човешки ресурси или даже някой път ги пишат собствениците на фирмите, когато фирмата е по-малка. Ма какви ли не глупости в тази обява, аз изобщо не мога да разбера какъв човек търсят, какво му предлагат и изобщо какъв е смисъла на обявата. Как тогава тази фирма може да изглежда надеждна в моите очи? Как аз мога да предложа уменията си на подобна фирма? И какъв би бил крайният резултат? Ако това, което е написано там като съдържание, няма нищо общо с реалността, ако аз съм си представил някакви неща на база футуристичния текст, който е написан в обявата, накрая отида, нещата са коренно различни, но въпреки това подпиша договор. Да, има изпитателен срок, ама това е жива загуба на време. И какво? Моя въпрос е, защо обявите не са с нормално съдържание? Някакви измислени разтеглени локуми, като заглавие, като длъжности на обява, описанията под всякаква критика. Пълнително здравно осигуряване,
ваучери за храна, отпуски и така нататък и така нататък. Ами пич, честно да ти кажа, ако парите не са каквито на мен ми трябва за да си платя квартирата и да си покрия всички сметки, ми абсолютно се тая дали има допълнително здравно осигуряване, дали има мултиспорт карта и всички други съпътстващи второстепенни неща. Защо не се обяви? Търся. Примерно заварчик, мъж, жена. Казвай си ги тези работи. Няма проблем, не е расистко. Ти си фирма и изискваш такива служители. Имаш нужда от такъв служител. Мъж или жена няма значение. Защо не си го споделиш това нещо? Аз съм звънял преди на много обяви и те ми казват, ама ние търсим жена. Ами човек, използвай правилните местоимения. За какво ти звънят мъже? Хем те да си губят времето, хем ти да си губиш времето да дигаш и да го повтаряш всеки път едно и също. Постави си условията. В самото начало ги кажи каквито са и си спести голяма част от хора, които не са подходящи. Защо трябва да напишеш една абстрактна обява без длъжност, вътре някакво описание, където човек само може да си представя и да гадае какво е и примерно 5000 души да пускат CV-та, мотивационни писма и какви ли не други глупости. На първи прочит той да разбере, че не е за него тази обява. Питам, какъв е смисъла? Има ли някой, който може да ми го обясни? И защо се следва тази тенденция? Аз не виждам смисъл. Казваш си, търся мъж, търся жена, търсиш каквото търсиш, обявяваш длъжността, обявяваш какво изискваш от човека, работно време, заплата. Ако толкова е срамно да обявиш заплатата, казваш от до. Слагаш някаква граница, нещо, човек да може да си направи елементарна сметка и човека почва и си смята, той е наясно какви разходи има всеки месец за квартира, за наеми, режийни и така нататък и така нататък. Няма нужда да мислиш вместо него, няма нужда да правиш абстракции, няма нужда да караш словоохотливи лелки да пишат много привлекателни обяви, ако това няма как да бъде подплатено с реалността. Казваш си нещата, казваш си цената и оставяш на човека той сам да прецени дали това е подходящата позиция за него и след като пусне CV или звънни по телефон, минава интервю, виждате дали си допадате, чисто средата дали допада на единия, на собственика дали му допада човека, като визия, като характер, като темперамент и лека по лека всеки си преценя за него. Няма нужда от тези абстракции, от тези глупости. Днеска го отворих сайта, не го бях отварял от няколко години. Спокойно и смело мога да заявя, че няма нищо подобрено, напротив, влошено е. Наложени са неща, които преди тайно съм се надявал да отпаднат, сега вече са просто задължителни. Проактивен. Търсим проактивен служител. А ти имаш ли проактивно заплащане, което да рефлектира? Казват му мотивация. А ако човека от 5 години бачка тук в твоята фирма и взима се едни и същи пари, колкото и да е проактивен, какво? Това си е жив бълък. Аз от години, примерно, не работя за мерси, за благодаря, за потупване по гърба. Това е унизително. Може да звучи малко грубо, защото аз ако влеза в магазина, взема един хляб, продавачката ми е съседка, познавам я от 25 години примерно, и аз отида, взема един хляб, мина на касата, тупна я по рамото и кажа: лело, миме, мерси, благодаря за хлебчето. Сериозно ли ви стои? Като влеза в магазина, трябва да платя. Нашия свят преди всичко е материален. В основата си стои монетарната система. Този човек един месец има сметки, има ток, има вода, има транспортни разходи, трябва да се храни, ако има квартира да я плаща, ако има деца да им дава пари за училище, за тетрадки, за учебници, той има разходи, своите си разходи. И когато той работи цял месец и уговорката е била да му дадеш 2000, ама казваш: ети 1800 лева, фърляш ги като най-големия пич, мега унизително. Това е меко казано подигравка с този човек, особено ако има семейство. И да няма, но ако има е още по-зле. 200 лева с тях и без тях. Ама щом го казваш така с тях и без тях, ами направи жеста ти от твоя страна. Ти му ги дай. Всичко започва от нас самите. Разбираш го, осъзнаваш го това нещо, такъв е процесът отвътре навън. За да се промени всичко това, за което говоря в момента, всеки един от нас трябва да го има съзнанието, да е разбрал кое е правилното и да го следва. И когато хората започнат да се множат и да изпълняват нещата така, по този начин ще се наложи с времето.
Но когато всеки казва майната му, на мен няма да се случи, голям прас, сега 200 кинта ще го резна, бълха го хапала, той има, или еди какво си, или еди какво си. Не е окей това нещо. Трябва да имаш уважение първо към себе си и след това към всички останали. Та с две думи, в JobsBG преди и сега нищо не се е променило, напротив, нещата са още по-зле. Огромно количество обяви, безмислена загуба на време, тъй като нещата от самото начало не са обяснени както трябва подобаващо. Подвеждаща информация, неточна. Аз лично не виждам смисъл от това нещо. Ако вие виждате, моля, споделете долу в коментар. Изразете си вашата гледна точка. На мен ми е много интересно мнението на хората за платформата JobsBG. Каква е успеваемостта на намиране на читави служители? Също така, понеже свободата на словото в YouTube не е на много високо ниво, има още нещо, което за мен е доста важно, но би го споделил в Patreon, така че който желае, нека заповяда там.